Над 37 чужденци са обявили гладна стачка в Софийския централен затвор. Те имат право на бежански статут, но са осъдени ефективно за незаконно преминаване на границата ни. Това ни информира Българският Хелзински комитет. Те идват от Алжир, Руанда, Сирия и няколко страни от Близкия изток и при преминаването на българската граница са осъдени условно. Те са им обещали да ги докарат в България през обикновено турската граница, взели са им някакви пари, но никой не им е казал, че това пресичане на границата е незаконно и че те рискуват, когато дойдат в България, евентуално да бъдат осъдени. Когато обаче решат да отидат в друга европейска държава, вече са осъдени и ефективно, на поне година в затвор. Много от тези хора се страхуват от преследване в страните си поради своята етническа принадлежност, религия и политическа убеденост. Поради това те могат да кандидатстват за бежански статут. При задържането си обаче има проблем с комуникацията и на говорещите арабски, например, не се предоставя възможност да обяснят причините за преминаването на границата. Така те са осъдени по бързата процедура. Затова сега настояват за преразглеждане на присъдата, което се оказва трудна задача. Ами ние ще помогнем да си напишат едни жалби до прокуратурата. Те искат да им се преразгледат случаите, аз не знам какво ще излезе от тези неща, но де-факто ние нищо друго не можем да направим. От Българския Хелзински комитет се твърди, че трябва да бъде декриминализирана разпоредбата от Наказателния кодекс и преминаването на границата да не се счита за престъпление, както е в повечето европейски страни.